всъщност това ще разберем от доктор Ива Стилова. Здравейте, много ни е драго, че сте тук при нас. Катото наистина има нужда, но ние днес ще видим процедурата върху... Само се представите? Век ще бъде нашата манекенка Вера. Добре, заповядайте на леглото тогава. Да. Вие ни разкажете само за тази процедура. Наистина ли тя е алтернатива на хирургическия лифтинг? Да, и изключително ефективна процедура, която за миналата година спечели златната награда за Англия като топ процедура по отношение на неоперативния лифтинг на лицето. Защото за разлика от другите процедури, това е един метод, който ние може да работим по цялото лице, включително горен и долен клепач и шия, което чрез други методи не можем да постигнем така ефективно. А и освен това, да ви кажа честно, почти всички ни е страх от операции. Така е, макар че в интерес наистина аз това, което съм се убедила, че това, където пипне ножа, резултат има винаги. Ами аз искам да ви убедя и в ефективността на тази процедура. И аз съм сигурна, че особено след един месец ефекта по отношение на финните бръчици, капилярите, пигментациите, стегнатостта на кожата, тургора, блясъка е изключително поразително впечатляващ за всеки един пациент. И той задължително се връща да направи пакета от процедури. Добре, а колко години можем да свалим така с тази процедура? С няколко всъщност колко поредни процедури трябва да се направи? Препоръчително е, за да може процедурата да има дълготраен ефект и да има резултатност около една година и след това поддръжка един път годишно, да бъдат направени пакетните процедури, като при жени това са 4 последователни процедури, които се правят през 15 дни, а при мъжете това е процедура с изключително добър резултат, абсолютно безболезнена и изключително приятна. Искам да ви убедя, само ще ви помоля да сложите очилата. Аз също ще използвам и виждате на моята манекенка също поставихме. Процедурата не прави чувствителна кожата към светлината, така че тя може да се работи целогодишно. Да, това е също много важно. Първо, болезнена ли е? Значи процедурата е абсолютно безболезнена. Стартирам апарата. Век започвам. Ние ще питаме и нашата манекенка какво усеща в момента. Защото вече работите върху нея. Абсолютно лека, приятна топлина, движи равномерно на крайника по цялото лице. Няма да има никакви следи от апарата. Спокойно тя може да отиде след това на работа или на разходка в парка, като разбира се препоръчваме да ползва фотопротектор след процедурата. Самата апаратура създава собствен колаген, като води до загряване на дълбоките слоеве на кожата, без виждате на повърхността да нарушава целостта на кожата. Тоест, може целогодишно да се прави, включително и лятото, и след това не се изисква нещо като поддръжка на пациента в къщи, освен защита и ползване на собствените кремове. Може ли да се показваме на слънце? Да, абсолютно. Само, че да имаме задължително дерматолог, ви съветвам да ползвате фотопротектор, защото слънцето е първия фактор, който води до стареене на кожата и износване на нашия колаген. Добре, има ли области, където не е препоръчително да се прави? Или някакви противопоказания, някои заболявания дерматологични? Значи витилиго. Витилиго е противопоказанието за тази процедура, но абсолютно всички области могат да работят, като при пациентката след това ще видите, аз ще махна очилата и ще работя включително горен и долен клепач. Но за шията тази процедура е изключително ефикасна, с уникален резултат, защото това е зона, която ни е изключително трудно да повлияем, особено по отношение на лифтинга при нашите пациенти. А бръчиците изглаждат ли се? Защото шията винаги издава възрастта. Абсолютно. Бръчиците, назолабиалните гънки намалят. Тази процедура може да се работи и върху устните, за да може да създаде собствен колаген и да удължи ефекта на останалите процедури, като филари, мезотерапия, работи се и след ботулинов токсин. Това е естетична процедура, която може да се съчетае с абсолютно всички добре, не разгражда ли по-бързо ботокса, защото все пак това е... Тази процедура създава колаген, няма никакво отношение към мускулатурата. Проникването е 3 мм в дълбочина. Вие знаете, че ботулиновият токсин релаксира мускулатурата, която е по-дълбоко. Тук е ефектът ни по отношение на дермата. Имам един такъв въпрос относно пигментацията. Много от жените вече след 30 годишна възраст, особено през летния сезон, имат на места пигментиране на кожата.
Доколко това може да повлияе и да премахне пигментацията? Не само може да премахне пигментацията, и това профилактира пигментацията, защото когато знаете, че имаме повече колаген в нашата кожа, кожата е по-здрава, по-резистентна на слънчева експозиция и по-нататък риска за да се появи нова изчезва. Капиляри също така споменахме. Да, капиляри, стягайки, подобрявайки кръвоснабдяването на кожата, ние имаме ефект по отношение на стягане на капилярите. Стягане също така и на пората, което е изключително търсена като процедура, когато имаме повече омазняване. Когато имаме бемки по лицето? Защитаваме ги и маркираме зоната с бял молив, за да може да избегнем пигментацията. А за бременни жени дали е подходящо това? Процедурата по принцип не е проучвана с клиничен резултат, така че ние се въздържаме от всички естетични процедури при бременност, но по никакъв начин това няма да навреди, защото ние работим на 3 мм в дълбочина след бременността, когато знаете, че имаме износване на колагена, хормонално се променят структурите на кожата, имаме отслабване обикновено на килограми при дамите, се препоръчва тази процедура да се направи. Добре, аз искам Катя, заповядай, ела при нас. Искам да попитам, примерно, Катето, ако си направи такава процедура, колко горе-долу така години може да свали? Тя ще види моментален ефект след процедурата, особено в областта на шията. Абсолютно, да. Още на следващия ден ще бъде изключително доволна от резултата. Но максималният... Вера, ще помоля да сложим наистина Катето, за да може тя да потвърди, че процедурата е наистина безболезнена и че няма никаква престрелка. Заповядайте. Само че в този случай аз ще трябва да почистя макияжа. Да. Така, колко време продължаваме? По принцип е половин-часова процедурата. Ние трябва да извършим 5000 импулса върху едно лице. Поставям за момента очилата. Тук виждам, че няма гел. В смисъл няма контактен гел между апарата и лицето. Така че кое искате вие? Искам всичко. Значи, нека да започнем от шията. Обещавам, че и след предаването ще направя цялата процедура. Добре. Да. Така. След малко ставам красива, няма да я познаем. Само почистваме. Катя, как ще опазим това лято? Аз просто почвам да се притеснявам за теб. Готвиш хубаво, хубавите мъже ли? Това да ти придобми, да. Ма как мъже, аз ще цяла баба вече, вие мъже. Много ви моля. Много приятно. Може и внучетата няма да мога да казват баба в този случай. Не е възможно. Представям се, че след още 3 процедури ще ми викат малката. Имате ли паспорт за заведението? Започвам. Добре, разказвай ни ти как се чувстваш, Катя. Добре. Ето, нищо лошо не чувствам, нищо неприятно. Мисля, че трябва да имаш лека приятна топлина. Лека приятна топлина, леко гадаличкане. Да, защото е на шията. Ние идваме да гледаме, защото много интересно става. Вие ставате малки. Не, страхотно е приятно, даже никаква болка няма. Ние гледаме тук, обаче няма очила. Шията е една зона, която изключително трудно повлияваме чрез други методи. Винаги, когато имаме манипулации върху шията, риска и от синини е много голям. Така че тази процедура има много привърженици, защото дава изключително бърз резултат, абсолютно безболезнен и гарантиран като такъв. Добре, не случайно са въобще фирмата, компанията, която... Да, абсолютно. Няма възстановителен период, човек става и си отива на работа, както се казва, процедура за обедната почивка. И изключително бърза за работещи, динамични жени, мъже. Как се чувстваш? Толкова приятно, че заспивам. Да, това се случва с почти всеки пациент. Да, много е приятно, наистина, въобще не. Аз много мразя също процедури с някаква болка и затова е идеално. Но най-впечатляващото е, че ставайки виждате уникалния резултат в огледалото. Ти какви процедури си прави? Я кажи, имаш ли някаква хирургическа намеса? Майче, а ти? Аз имам, ама не там. Разказвай. Нямам нищо. Добре, аз имам един въпрос.
Добре. Скъпа ли е процедурата? В смисъл, може ли да така спокойно жените да си позволиме на така? Абсолютно достъпна е процедурата. Пакетните цени също важат те са в клиниките. Има 3 апарата вече в България, които работят с тази процедура и всеки от вас може в сайта да провери, да се убеди и в ефекта, защото има нанесени клинични резултати преди и след. В момента виждам. Катя, ставаш много красива, Катя. Момичета, не се шегувайте с жената. Давайте да прекъсваме Самия процедурата. лазерен лъч създава колагенови каналчета вътре в дермата и затова виждате този моментален резултат, защото тези каналчета след време се изпълват с вашия собствен колаген и дават дълготрайността на резултат. Но оптималният резултат е след 1 месец. Казва се дори след 3 и продължителността е 1 година, като изисква поддръжка около 1 до 2 процедури годишно. Искам също да подчертая, че всяка една хирургична намеса също иска поддръжка. Значи каквото и да е правила Катито Евро, тя със сигурност трябва да поддържа кожата, защото нейната еластичност с течение на годините значително намаля. Вие знаете, че след 30 години рязко спада нивото на еластина и затова оклочната зона и шията при нас най-много страда. Ние сме свикнали да работим контурите на лицето, забравяме ръцете. Clear Lift изключително добър терапевтичен резултат дава и върху пигментациите на ръцете, върху уплътняване. Понеже влязахме във времето, ние ви благодарим за прекрасната процедура, която ни показаха. Не закриваме от тук, от централния вход, не от кухнята, защото Катето има други занимания, по-важни от това да готви. Благодарим ви, че бяхте с нас, уважаеми зрители. До следващата неделя.